удоволствие да ви споделя, че над 60 участници от 7 държави ще вземат участие тази година на 32-то издание на Поп-рок конкурса Сарандев. До вечера ще е първата конкурсна вечер и закриването ще бъде гала концерта от 17 часа в събота, датата 13 май. През всички тези години съм присъствал на почти всички издания, съответно откриване и закриване на гала концертите. Искам да ви кажа, че нивото е изключително високо. Особено сега, когато добричли или по-скоро участници от Сарандев вземат участие в национални формати на певчески конкурси, се оказва, че школата на Сарандев има своя принос. Ще положим, както полагаме и досега, всички усилия, този конкурс никога повече да не бъде преустановяван или прекъсван. Утрешния ден в петък, за втора поредна година, ще имаме една музикална среща с композитора Хайгашот Агасян и неговите песни за децата от начален курс, която миналата година организирахме за първи път. Светът е хубав, светът е чудесен, светът има нужда от моята песен. Много се хареса миналата година. В младежкия център ще бъде от 11 до 12.30 и тази година ще направим второ издание и се надяваме да стане традиция. Утре от 15 до 16 часа да бъдеш млад и известен, среща с Михаил Качмарек Полша. Работният език ще бъде английски и от 17.30 е втората конкурсна вечер. Като кажете Сарандев конкурса, той има особена стойност. Трябва да знаете, че битката е невероятна. Имаше, разбира се, предварителна селекция. Тази година бяха много изпълнители, които ние онлайн ги прослушахме предварително и все пак определихме тези, които имат качества да се качат на тази прекрасна сцена в Младежкия дом. Наистина битката е страхотна. Всеки има качества, няма случайен изпълнител. Разбирате ли, страхотно е. Страхотно като емоции. Някъде другаде, където и страната, кажете това дете от Добрич, казват те, имат силна школа. Добричката школа. Това е истина, ви го казвам, защото аз го чувам навсякъде. Имате прекрасни деца, много добри и ще направим всичко възможно максимално да бъдат оценени. Разбира се, с чувство за хумор, нали, казвам, най-големият театър бил в света, в Ереван, 5000 места, само на първия ред, защото арменец на втори ред не сядам. Така че не може всички да бъдат на първо място, но най-достойните ще бъдат оценени. Международно жури и много, ето и дошли от чужбина, което е голяма чест за Добрич. Много съм щастлив и съм благодарен за поканата, доктор Баева. Общуваме си прекрасно. Ето, споделям, че наистина емоцията е велико нещо.